Днес ще опитваме ксиксо, ако така се казва. Ще ги оценяваме. Първото е студен чай с вкус на диня и малина. Това има много лек вкус. Няма наситен вкус. 4 от 10. Не ми харесва. Сега, с това. С вкус на малина и боровинка. Ето това има малко по-наситен вкус. Има вкус на... Нали знаете тези сиропи, които си доливаш с вода или нещо друго? Има вкус на такъв сироп, но много разреден. 5 от 10, защото е малко по-наситен вкуса. Ягода. И черен чай. Това има много приятен аромат. Много приятен аромат. На отцветители, но няма значение. Между другото заваля. Това ще му дам 7 от 10. Харесваме. И това, което съм опитвала, това е праскова с черен чай. И това също е вкусно. Добре де, сега съм малко объркана между ягодата и прасковата. Вкусовете наистина са им наситени, но не знам кой е по-хубав. Не знам. Добре, окей. На това ще му дам 7 от 10, тъй като не мога да реша. А пък вие кажете кое е по-хубаво или от другите вкусове, кое сте опитвали, кое ви харесва. Това беше. Чао, чао!